Моите фаворити тази вечер са Искрен Рипчев и Пламен Пътов. Уважаеми зрители, моите фаворити тази вечер са Пламен Пътов и Веселина Николова. Уважаеми приятели, най-много харесах Румен Нехризов и Пламен Пътов. Днеска съм доста затруднена, уважаеми зрители. И тримата мъже ми харесаха по свой начин, но някак си аз ще заложа на младостта, на Пламен Пътов. А от двете момичета, Веселина и Анелия, нека да е Анелия. Анелия Бакалова. Нека видим кого сте поставили на пето място. Гита Петкова. Аплодисменти за нея. Аплодисменти за Гита. Сега ще разберем кого сте поставили на четвърто място. Гергана Коева, 10,6. Време е да научим, дайте да не се лъжим, кой е най-прецакан? Третия може би е най-прецакан. Да. Кого сте класирали на това доста неприятно трето място? Това е Искрен Рипчев. Искрен е 15,6%. Сега след малко, като видим втория, ще видим колко малко те е разделило от него. Останаха... Може и да не е толкова малко. И може и да не е толкова малко, да. Останаха 5 певци. Всеки един от тях все още има шанс да отиде на финала. Но кои ли са двамата щастливци, които ще продължат напред? И така, зрителите вече са решили, че на второ място и съответно финалист в Music Idol е... Румен Нехризов! Той позна! 18%. Румене, заповядай. Браво. Честито. Истината е, че ние сме манипулирали вода, просто той ни обеща по 500 кг брашно. Да. За всеки случай. 18, а Пламен беше с 15,6. 2,4%, защото знам, че си бил на 3 поправки по математика. 3,14 е числото пи. А фи колко е? Все по-голямо и по-голямо. Как се чувстваш? Благодаря, добре. Нещо на зрителите? Одея беше това майтап. Да, беше майтап, фаворит. но май не беше майтап. Не. Кои бяха твоите фаворити? Пламен и... Пламени? И ти. Не. И ти фон хоум. Всички исках да са, но Не може всички. Оди ли са ти косата само и продължава нататък, че няма да. Видях. Колко добре виждам, въпреки тези високи диоптри. И сега вече е време да разберем кой е събрал най-много от зрителските гласове. Кой е на първо място? 4 певци все още таят надежда у себе си, но този, който има... Като казах имаш тук нещо... Какво? Нещо си изцапал, пич. Знаеш как се прави? Не, моля ти се, не. Това е отвратително. Този, който има най-много зрителски вод, се казва... Пламен Пътов! Браво, Павеле. Браво, Пламен. Аз се радвам за теб, ние трябва да се подкрепиме. Да, застанете. Покажи ми този номер, който показа преди това. За награда. Този номер. Аплодисменти още веднъж за Пламен Пътов. По една дума на твоите съперници и една дума на зрителите и да продължаваме нататък. Благодаря ви, че бяхте с мен през всичкото това време. Процес на работа, емоции. Беше много приятно. Аз много съжалявам за някои от вас, че останаха, не успяха да продължат. Всички са живи. Знам. За сега. Между другото видях, че нашото тигърче почти се разплака, което много ме умилява. Колега, да продължим нататък. И искам да кажа на зрителите, че благодаря, че дадоха своя вод за мен. И то бая здраво. И това е. Благодаря ви. Честито и на двамата.